3。特に。Покажи се!
Тука си бил. Играем си на криеница, а? Какво искаш? Моя е! Ясно! Моя! Аз се намерих! Ще те размажа, ей! Изчезвай! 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 Ей! Абе! Мама ти стара! Помитай се, ти казах. Хайде! Ортаци неща. Ясно. Кой е тебе? Видя ли го? Слушай. Ти още ли си тука, бе? Чакай, дай да не се караме. Ония кроят нещо. Чулки. Как се казваш? Апваме, а? Гледай го пак той. Апвайте. Само че, докато апвате, се възмола нещо. Вадите протмоненцата и ги тургате на масата. Чухте ли, бе, овци? Къв си ти, бе? Тъп! Не ми се правиш на мъж, ясно? Влиза човек. Казва добър ден. Ама любезно го казва. Казва, искам само парите. Човешки. И се ще се намери некоя шимана кука, дето да иска да й отвием гайките! Айде, стреле. Ба! Ама не ти стиска! Що ти капут? Гледай сега, батко, как се прави. Гледай! Не знаеш, нали? Отвили са ти гайките. Двама сме. Изчезвайте, казах. Слушай,
Не я отваря, и това е капан. Ония кроят нещо. Чулки! А ти мене чули ме? Мене! Ти ме чуй! Зарязвай тая каса и да се махаме от тука! Не разкарай ми себе! Чакай малко, ти... Да не си комбина с ония, а? Комбина ли си? Не знам за какво ми говориш, Сумнико. Казах ти вече. Портаци не щеш, ясно. Аз изчезвам. Нема да ми бариш касата, грозе. Затиснало е вратата. Ще те шамаросам! Абе, ти малоумен ли си, бе? Е, ти врата! Много смешно. За тая завеса има врата. Отключена! А, това си е твой проблем. Мене... врата ми не трябва. Само ключ за я е тук. Е тук те. И комбинацията. Комбинацията. Ти искаш да се осамотиш тук с парите и да го удариш на живота. Пиене, мацки, голям хитрец си ти. Айде фащай не ме гледай! Изчезвай. Каса, трябва да видиш нещо! Изчезвай! Отвори бе, важно е! Отвори бе! Да те нема! Тапак! Тапак!
пост! Махни, бе! Хора! Махни! Убиец! Какво искаш, бе? Пускай, бе! Какво ли? Веднага! Да ни изкараш от тая игра! Откъде? Кой е шефа? Шефа ли? Кой? Шефа, той... Кой? Шефа. Ама какъв шеф, бе? Е, сега ще видиш кой е шеф. Пусни ме, бе! Пусни ме! Какво правиш сега? Стига! Не! Стига! Човек! Стига! Моля ти се! Стига! Престани! Паси! Нищо не помня! Честно ти казвам! Де, бе, човек! Седно съм изпряли нета! Честно ти казвам. Нищо не помня. Абе, изобщо не знам какво става. Мъгла. Няма никой. Чакай, нали се разбрах? Събудих се. Е тук. Яко тъмно. И после... После... После е ясно. Видя играта. Да. Играта. Да, играта. Това го помня. И? Друго? Мисли? Мисли? Ами... Задръж. Е, ти ме прецакал, биха ме манкало. Фак! Съзнай се, бе! Абе, какъв ти е проблема, бе, църво? Къвто и твоя тапако! Отвлечени сме! Абе, ти си много откачено копене, бе! Ей, тая игра е страшна, се едно аз съм я мислил. Да, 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 да. Най-добрата. Абе, ти да не си друсан. Нищо не ти работи! Да бе, разправени ги тия! Yes! Yes! Абе, я... Побреж, бе! Стига, стига, моля ти се! Чакай! Ставам. Фащай! Я... Това било врата. Врата, я! Виж! Са ти бъркали в мозъка. Източили са го. Абе, човек! Да ти се намира нещо за... Не, че съм гладен, ама... Чипс? Кретен! Thank you.
Забави се, скъпи. Какво стана? Да не се загуби в тая гора. Моля? Нищо да е, нали вече си тук? Прощавам ти. Познаваме ли се? Как да го кажа? Аз те познавам. Отдавна. От цял живот. Ще ме събудиш, нали? Целувка. Както е в приказката. Защо си такъв сериозен? И какви са тия дрехи? Ужас. Не искам да се будя. Това съм толкова хубав. Толкова е хубав. Принце. Каква да бъде? Сам кажи каква. Какво, каква? Чакай, чакай. Представям си я. Бяла. С дантели. И... Та-дам! Виж само, уникална! Нали? Да. Представям си... Аха... И коя ще бъде най-хубавата булка, а? Странен сън. Всичко чувствам, а думите, те не идват. Главата ми е така мъгла. Ей, чакай. И какво? Не искаш ли да ме видиш? Не, не искам, но... Припознаваш се. Не съм принц. Всъщност... Може и да съм. Какво работиш? В един магазин. Магазин за? Ами, за плодове, зеленчуци. Ясно. И кой ти излага, че ставаш за модел? Майка ти, нали? Следващата. Как се казваш? Момиче, губиш ми времето. Губя си времето. Не си моя принц. Наистина не си. Кой си тогава? И какво правиш тук? Колко съм тъпа, колко съм тъпа. Ей, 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 чакай! Хайде да... Защо? Защо това нещо е тука? Чакай! Къде? Къде? Къде?
Престани! Къде? Плашиш ме! Къде? Помощ! Къде? Помощ! Ето го! Виж! Касата! И то падна! Слушай! Не се приближавай! Ти си болен, трябва да пиеш лекарства! Чакай малко, не съм луд! Там има врата! Зад гардероба! Не те лъжа! Не смей! Не смей да ми го пипаш! Чакай, това е нелепо! Не ме подценявай, момченце! Гардеробата, гардероба! Ти не знаеш как се казваш, ама... гардероба! Като ме събудя, ще разбера. Не съм те викала, махай се! Знаеш ли? Бая дълбоко си заспала. Чудя се... къде са останалите рокли от... тоя твой бездънен гардероб? А? Само ще мина. Ами принца? Знаеш ли колко са ревниви тия? Ако ме завари тук, свършено е с мен. И с теб. Пусни ме да мина. Веднага! Пусни ме! Разум ме! Това не е истина. Тук нормални хора има ли бе? Кой пита само? Шибани извратеняк. Вън от стаята ми! На теб говоря! Твоята стая? Да, моята. Вратата ли разби? Или прозореца? Той е прозорец ли? Или не, чакай! Тоя! Кой? Промъкнал си се от някъде. Животно. Веднага те познах. Плъзнали сте навсякъде. Като хлебарки.
гадове! Искаш да ме изнастилиш? Или не? Не. Първо да ме удушиш, а после другото. Психопат! Изрод! Давай, дей, ела ми! Леле... Кой ти ги даде тия хапчета, бе? Ще викам! Айде, стига вече! Идеално ни чуват! Как е връзката, а? Майната ви! Тоя стол го помня. Само дето... Не е от тях, ами е у вас. Абе, ти нормален ли си? Светва, отваряш очи и чуваш... Не, виждаш един диван. И се тръшваш в него. Това е. Ти не си... Еди коя си. Ти си... Диван. Или телевизор. Аз съм си у нас. Не ме учи какво да правя. Ми изле си се разходи. Мъквай! Остави ме на мира! Не ме интересува гадния свят. Никой не ме интересува. Ясно! Махай се! Добре ви е, значи. Добре име! Махай се! Чакай малко. Кога я сложи? Стой там! Не ме пипай! Зад стола има врата. Отключена. Ма ти ако искаш си пусни телевизора, той и сериала ти след малко започва. Чакай. Можеш ли... да ми го пуснеш? А! Премълчавате ли нещо? Тя е невероятна. Как го направи? Сигурно съм луд, нали? Много лесно. Без това се чувствам толкова зле. Аз съм вълшебник. Помниш ли ме? Бива си те. Thank you.
Ей, приятел. Ти знаеш, нали? Какво става? Що се крият? Да не са някакви грозни извънземни? Или военни? А? Кажи бе, човек. Обичаш планината, нали? Виждал си ги? Кого да съм виждал? Тях ли? Стига, бе! Белите върхове. Срещате и изпраща слънцето. Протягаш ръка, сякаш да ги докоснеш. Но единственото, което имаш, е подножието. И стръмната пътека нагоре. Краката се боят от нея, но... сърцето... той я иска. И само чака деня, в който краката ще се подчинят и ще го понесат нагоре. По-острите камъни. Истината е като връх. Не може да се разкаже. Човек трябва сам да се изкачи до нея. Иначе може да не я познае. Дори да я види, дори да я сложат в ръцете му. Ще я нарече глупост и ще отмине. Това, приятелю, е по-лошо от незнанието. Върхове, казваш? Бели. Гледат слънцето. Браво! Аз нямам повече въпроси. Касата. Гардероба. Ония с игрите. Телевизора. Това е лудница. Това е лудница. Лудница. Ама аз не съм луд. Не съм като тях. Чуваш ли? Чувате ли? Не съм като тях! Станала е някаква грешка. Пуснете ме! Пуснете ме! Не съм луд! Пуснете ме! Станала е някаква грешка! Не съм луд! Не съм луд! Не съм луд! Не съм! Не съм луд! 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 Не си луд! Никой не е. Някои думи са като картини. Веднъж изречени не изчезват. Остават изложени в пространството и чакат своето време. Днешната лекция за тях. Тук сред картините на галерия Нирвана ще си говорим за думите, които събират смисъла на целия ни живот. Това не са тайни, не са мантри, не са някакви мистични заклинания. Просто думи, които трябва да бъдат чути и разбрани. Царят от приказките казал на героя: влез в съкровищницата и вземи колкото можеш да носиш. Колкото можеш да носиш. Мъдър съвет. Богатството е пречупило не един гръбнак, но това е друга тема. Да се върнем към съкровищницата. Какво е тя? Алегория на света, в който живеем. Казваш се, Виктор.
Виктор. А що не е, да речем, Лео? Или не, чакай нещо по... Манол? Виктор, аз съм Манол. Лео е тоя сиграта. Чафо е с касата. Тея е с гардероба, Лина с телевизора. Всеки е в килията, която сам е заключил. И сам си е тъмничар. Да. Що го правиш, а? Колко ти плащат? Чакай. Нищо не ви правя. Лъжеш! Кой те не е? Аз съм като вас. Кой? Трябва да ги изкараш от стаите, иначе... Не ме баламосвай, ей! Помогни им. Те не могат сами. Не ми пука за тях! Къде свършва този тунел? А? Това да не е някакъв скапан лабиринт. Искаш да излезеш? Искам, да. Просто върви. От качалка. Не бягай от това, което ти се случва. Той е за теб. А и ти си за него. Царя на гатанките, а? Алегория на света, в който живеем. Героят е мъдър. Подминава предметите от мед, от сребро, дори от злато. Защо? Какво търси? Нещо, което няма да бъде оценено в нито една банка по света или на нито една фондова борса. Колкото можеш да носиш, ще рече, колкото може да съхрани сърцето. Какво можем да съхраним сърцето? Сами трябва да откриете. Ако преминем през живота като герои от приказките, като поваже над бездна, красиво, внимателно, стремително, ще си тръгнем истински богати. А не объркани и прекършени от безполезен товар, който така или иначе ще изгори, защото е непотребна опаковка на същността. Професоре, ами ако никой не ги разбере... Кое? Думите. Тогава ще ги напиша. Ще ги сложа в бутилка и ще хвърля в океана. Някой корабокрушенец ще ги разбере. Здрасти. Много благодаря, че дойде. Кажи, какво става? Какво да ти кажа? Не мога да я позная, да се обажда, не излиза. Страх ме, ще вземе да направи някаква глупости. И какво се очаква да направя? Да хвана лоша и да го гръмна? Не стига да е. Просто говорете, успокоя. Добре, добре, ще видя. Тея! Айде! Айде, че е мрако. Айде. Лео! Опа, да изчезваме. Лео! Лео, чакай!
Аз съм полицай. Не съм врачка. Откъде да тръгна? Не сте видели нападателя, нямате доказателства, нямате свидетели. Дет се вика, дори едно копче не сте му откъснали. Ами... За капак ми идвате цяла седмица след... Да. Айде след малко, че имам човек при мен. Не знам какво очаквате да ви кажа. Тук ще си напиша личния номер. Ако има нещо, може да звъните по всяко време. Това е. Благодаря. Довиждане. Колегата ще ви придружи. Мишо, ела да я вземеш. Тиквате, а и окото ми няма да мигне. Мамко, бе, Чафо! Добре, добре! Ехо! Има ли някой? Пак ли ти, бе? Баси шанталата работа. Казах ти вече. Ортаци неща. Ясно? Пас ще те заблъскам. Отърва пандиза, а? Мамо стара. Как ги правиш тия работи, бе? Направи се на болен? Или на луд? Изчезвай! Как? А? Чафо! Знаеш какво? Що не взема да те гръмна тука пред съдебните заседатели? И да вземе да се приключи най-накрая с това влез-излез. А? Мамка му, ти си Ченге. Е, са ти отвих гайките. Кротко каза, ще разтъпиш мутиката. Долу! Я как си знаеш? Добро момче. Как са ребрата? Ама тя казата тук си беше. Тихо! Аз исках само... Тихо! Да я проверя. Мотвай! Никой не те пита за каса. Между другото... Аз ти казах. Губиш си времето. Ставай. Имаш работа. Каква? Сега. Пет стаи. Всяка с по един тъпак, дето се е запънал и не ще да излезе. Всъщност, не, четири.
Оня с чаша вие не го оборим. А, и една празна. Што? Што е празна ли? Или што си тапак? Не, што не ще да излезе? Ти ми кажи! Всеки е роб на нещо в този живот, Чафо. Вържеш ли се веднъж за него? Край. Няма отърване. Ти... що не спря да крадеш, бе, човек? Аз опитах, ама тя къста тук си беше... Щото възела се затяга бързо. Номер е да не правиш възел. Ма кой ги умее тия работи? Кой? Кой? Е? Така. Вадим ги уния от стаите и ги водим в празната. Що? Бе, ти ще спреш ли да питаш? Що? Що? Щото главите ви са кухи, като лейки! Дрънчът! Мърдай, Уотсън. Е, нали Чафо ми рече? Пусни ме, бе! Абе, пусни ме, звяр! Боли ме! Абе! Пусни ме, ти казвам, бе! Леле, само... Лео, на туми главата! Гаднокопеле! Пусни го, бе, Чафо! Е, са те пребих. Здрасти. Здрасти, бе. Търпай. Търпай! Добре, добре. Ти си шефа. Що не ми каза преди, че... Познаваш ли ме? Айде, айде. Преди не мислеше толкова. А? Дърпай, дърпай! Помощ! Какви са тия двамата? Не искам с тях. Върни ме у нас, чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Беше у вас. Тея. Тея. Кой си ти? И как така ми знаеш името? Като разбереш, ти кажа. И какво не му харесва на този принц? Само дето кон няма. Айде. Чафо! Яко! Тук май са купонясвали. Дали има пълни? Айде, стига му толкова!
Лина! Хайде, тръгвай. После ще ми благодариш. Лъжец! Хайде, стига! Лъжец! Не го пипай! Хайде, бе! Бе... То тунел... Фърлих му едно око. Баси. Какво става, бе, шефе? Не е ли кът предните? Аре, ти си питал, бе, тъп! И па, ако ми драснеш... Аз съм Манол. Ще ви помогна. Лео! Пак си оставя въжната отворена. Квартал е пълен с наркомани. Седмица не си говорим. Само не ме занимавай пак с оная твоята приятелка. Чакай малко, тея плачеш ли? Какво се е случило? Добре, значи искаш сега да оставя всичко и да дойда на някакъв си адрес, защото нищо не се е случило, така ли? Обясни ми човешки! Къде си? Къде? До летището. Добре, тръгвам. Усещане. Стига. Кой прави кастинг по това време? Лина! Тея! Айде, стига вече, преодолей го този страх. Извинявайте, може ли да ни изчакате там някъде? Не става, трябва хубаво на летището. Добре, само 10 минутки, моля ви. Не става, ти кам, фани се някой друг. Айде да си ходим! 10 минути. Ама 10 минути. Чакай ме тук. Лео! Лео!
Закъснявате се. Това ще ти струва 20%. Са, ако ми врътнеш някой номер, познай кой ще плаща. Носиш ли? Виждала съм те около нас. Продаваш отрова, нали? Какво си му направил? Нищо му няма. Даже му е кеф. Кинтите. Ще ти се. Развържи го и давам 50%. Няма да ме нервираш, татицо! Това са си моите пари! Чисто моите пари! Ей, питай, братлето! Стига, бе, чафо, друго се бяхме разбрали. Нищо не сме се разбирали, муквай тапак. Стига, бе, чафо, може да гръмне. Ще го пръсна тиквата, а и окото ми няма да мигне. Мамка, бе, чафо! Глупости. Какво искаш? Добела си ми ченгетата, а? Купло. Здрасти, ченге. Сега оставиш пътлака долу, да ти виждам ръцете! И разкарай твоите хора отвън, защото съм много нервен! Добре, добре! Добре, добре, спокойно! Спокойно. Няма никой. Случайно минавам от тука. Старите номера. Ама няма да минат. Ма вие гадженца ли сте? Или само се чукате чатпата, а? Престани! Кажи, моля. Моля. Слушай, ченге. Ние си имаме бизнес тука. Така че изчезвай. Тя иска мен. Кажи му, че искаш мен. Исусът. Чафо, пусни я. Ще го забравим. Казах ти, не съм служебно тука. Абе ти мене, затъпли ме мислиш. Добре, добре. Имаш 5 секунди да изчезнеш. 1, 2, 3. Таксито... тръгна си. Ти кво си, ма? Лъшкиня. Мразя те. Лина. Зима! Лина! Махай се! Чафо! Чафо!
Исках само парите. Моите пари! Моите! Я пак ми пусни език. Психари. И ти, и тоа. Е, затова се ни прибрали тука. Ко си биш, ман? Е, това няма да ти го простя никога. Така да знаеш. Познахте. Ти си онова тъпо ченге. Пари. Нали? Това чакаше. На ти! Тъпкано да ти се връща! Сама си го търсиш винаги. И после целият свят ти е крив. Абе ти! Тъпко ченге! Стига! Престанете най-после. Хора, светна ми. Е, са точно. Не са ченгета. Това е мафията. Ще ни разфасоват. И ще ни гепат чарковете. Ти май верно искаш да излезеш. Ми айде! А ти какво? Не искаш ли? Ей! Да я взривим! Е това! Като тресне! Ца! И всичко е... Дай за палка! Леле! Какво сте се разбързали, бе, хора? Да взривим тук всичко и кой откъде е? Така ли? Някой знае ли къде сме? В пустинята? В океана? В подземието? Или на Марс? Маноле? Самолетите? Хората, я се обадиме на 112. Някой има ли телефон? Лео, имаш ли телефон? Е, не. Е, не, няма обхват, ужас. Какво ще правим? Къде е телефон? Откажи се. Никой няма да ти вдигне. Мъртви сме. Мъртви! Всичките до един! Защо? Чуваш ли ме? Добре, иди, повръщай ли се от мен? Ай, повръщай се от мен! Хора!
Моля ви. Не сме тук, за да търсим виновни. Ти. Ти ме застреля. Пред дъщеря ми. Той беше там. Нали беше там? Видя всичко. Харесва ти да убиваш! Хайде, убий ме! Дъщеря ми. Плаче. Чуваш ли я? Моли ме да се върна. Аз потъвам. Потъвам заради теб. Нищото! Кой си ти? Кой си ти, че да убиваш? Кой е той? Кой е той, че ще убива? Прощавам ти. Хайде. Сега вие. Простете си. Нямахте време долу. Направете го тук. Друго очаквахте, нали? Ангели, светлини, песнопения. Илюзии. Сладки и празни. Като живота ви. Бог няма да ви свърши работата. Нито греховете ви ще изкупи. На този свят, видим и невидим, всичко правим сами. Няма подаръци. Почнеш ли да носиш някого, носиш го вечно, защото си му откраднал възможността да се научи да ходи. Квиги дроби тове. Богохулства. Умира само тялото. Така сте чували. Сега чуйте друго. Не е истина. Забравата също е смърт. Не боли, но е смърт. Какво умира? Това, което някои наричат душа. Личността. Лъжиш. Не ти вярвам. Спрете го. Погледайте се. Всичко това тук е само отражение. Ехо. Ехо на това, което сте били. И вече не сте. Адски шантава теория, човек, признахте. Ама айде, стига вече! Нали попитахте къде сме? На прага.
между двата свята, където високото и ниското се разделят. За малко те се събират в човека, но никога не се смесват. Никога. Високото ще премине, ниското ще остане. Нямаме власт над това, което продължава, но все още сме господари на другото. Той си играе с нас. Как не разбирате? Манипулирани. Може би там долу щяхте да успеете да се срещнете. Да поговорите човешки. И да си простите. И да сте свободни. Кой би могъл да знае какво можехте да направите? Дори Бог няма власт над свободната воля. Защото тъкмо свободната воля е Бог. На земята възможности много, но тук имате само една. Подложите ли сега? Отлагате с векове. Казах всичко. Чакай! Ей! Къде тръгна? Манове! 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 Духът ще напусне всичко земно, а обидата, протекла от душата, ще завали върху главите на живите. Ще разболява, ще убива, ще трови сърцата им и ще расте. Като топка сняг, търкаляща се по надолнище. Звяр избягал от господаря си. Ще расте, докато минат векове и оня, дето е пуснал звяра, отново дойде. Горчива ще е чашата му и препълнена. Мислете какво оставяте след себе си. Един ден ще се върнете при него. Оставиш ли пустиня? Ще се наведеш за всяка песъчинка. И не казвайте, така ми било писано. Защото и моливът, и хартията са в ръцете ви. Днес пишем, утре четем. Страница след страница. Том след том. До свършика на времената. И тъй като човек може да се надява само на другия човек, аз няма да изоставя този, когото мога да спася.
Този го познавам. И аз съм го виждал някъде. Какво е ставало тук? Аз излизам.